Какво гледаш? Анжи, снимат ни. О, здравейте хора! Аз съм Анжи. Аз съм Рая. И вие сте с Teen Talk. А сега искам да видя какво гледаш. Скрин тайм. Колко ти е? Я първо ви покажи това. Ами, моя е 6 часа и 40 минути. Ами, твоя? Уха, май биеш рекорда. Да. 8 часа не е добре. 8 часа. Леле, сигурно половината от това време си в Инстаграм. Не. Сериозно, ами? TikTok. О, да, така е, права си. И аз съм така. Доста се използва вече. Между другото, на теб заключен ли ти е профила? Вече не мине. И пишеш ли ти непознати? Да, много между другото. Между другото, на мен почнаха доста да ми пишат непознати и затова се притеснявам. Няма обаче, какво, ако да, отговаряш и ако трябва не... да ги махаш. Да, и ако не споделяш прекалено много лична информация. Няма точно, да даже изобщо да не им отговаряш. Да? На теб случва ли ти се някой фалшив профил се представя за теб? Не, на теб? Между другото ми се е случвало. Да, бе? Да. И тогава аз много се бях притеснила, защото бях и по-малка. Обаче... А преди колко време станало? Може би миналата година. Мисля, това е много опасно, защото много малки деца, смисъл деца, не тинейджери, да, имат социални мрежи в днешно време и... Да, и за тях е по-притеснително, защото да, те дори не знаят какво да направят с това нещо и се подвеждат много лесно. Да. Mm-hmm. А ти какво направи в тази ситуация? Ами, просто накарах много хора да го репортнат. Да, така е най-добре. Да, и то профил си изтри. Да. А вие знаете ли как да се пазите в социалните мрежи? Днес с Рая си говорихме за социалните мрежи, затова при мен съм поканила Прея. Здравей, Прея, как си? Здрасти, Анжи, много съм добре. Ти? И аз съм добре, благодаря, че ми гостуваш днес. Ти какво мислиш за социалните мрежи? На нас, примерно, постоянно ни се карат, на тинейджерите, че сме под на телефоните, постоянно в социалните мрежи. Какво мислиш по въпроса? И аз прекарвам доста време там. Имам смесени чувства относно социалните мрежи, обаче съм по-скоро от поддръжниците. Много често споря също с хора, които са супер анти, и ми стъквам плюсовете. И ми стъквам аз колко супер много неща съм научила от там, с колко хора съм се запознала. Въобще концепцията с хаштаговете е нещо гениално, който го е измислил, жив да е. Защото, знаеш, те ти позволяват да се свържеш с някакви хора с сходни интереси, дори тия хора да са на другия край на земята. И това е много впечатляващо. Въобще, по-скоро го виждам като една огромна купа с възможности, отколкото като нещо плашещо и страшно. Ама има и своя минус, има го този момент с прекалено лъскавия лайфстайл, който, т.е. по-скоро прекалено едноизмерното показване на живота на хората, само от лъскавата му, от готвената му страна. И знаем за всякакви случаи, в които на доста хора това им влияе негативно на менталното здраве, те си чудите и как моят живот не е толкова перфектен, какво става, виж го този. В същото време този просто е избрал да качва само готвените неща. Аз това го забелязах също от първо лице, като бях в Майами тази година в началото, когато аз, разбира се, качвах някакви страшни инстаграмъл неща, защото там е просто се убило за снимане. Майами. Майами, много е красиво, супер е, обаче в същото време въобще нямах само положителни впечатления от това място. Даже може би леко везната беше така наклонена в негативната посока. Само че никой не го беше разбрал това от Инстаграм. Мислиш, хахо, ти си прекарала чудесно, там е мега яко. И аз казах, упс, добре, ще трябва някакси да балансирам. А какво не ти хареса там? Ами първо, аз много се радвах, че съм отишла в Щатите, защото не бях ходила добре и това. Обаче после все повече и повече разбрах, че това въобще не са в Щатите. Не е показателно място и дори американците абсолютно са потресени през по-голямата част от гледките в Майами. Супер много, супер много странни неща. Но като цяло, просто един огромен парти курорт, в който хората така са си отвързали къшката, да се каже. Но в същото време, да, палмите правят всичко много по-яко. Палмите навсякъде правят всичко много по-яко. Така е. Ами все пак ти се занимаваш с музика, няма как да не сме в социалните мрежи, да не следим любимите си личности, певци, певици. На теб това помага ли с нещо? Смисъл, ти имаш много, много почитатели, последователи, които те следят. Какво би им казала?
каквото имам да им казвам, се старая да им казвам всеки ден точно там, защото наистина, да, това е мястото, където се свързваме най-лично и най-близко, освен нали, на личните срещи, на живо, на концерти и така нататък. И аз напоследък съм си сложила за цел да бъда възможно най-искрена в социалните мрежи. Даже, ма не си говоря така, както си говоря с приятели. Дори да им казвам, да им споделям леко притеснителни, леко срамни за мен неща, да им искам съвети и въобще да си общуваме така сякаш сме приятели, защото сме. Да, така е. Да. Например, ако сега си на моята възраст и си тинейджър, какво би направила? О, боже, толкова много неща имам да кажа на тинейджърката себе си. Какво бих направила? Аз, Анжи, сега това е много интересен въпрос, който ми задаваш в момента, защото точно днес, поради наложи ми се заради работа да търся архивни свои кадри и намерих разни клипчета от своето тинейджерство, които не бях виждала от тогава, от както са се случили. И видях нещо много интересно. Видях как аз съм била... Хем съм усещала, че има нещо специално в мен, че имам някакъв талант. Хем съм била изключително неуверена и е много странно. И ще го видиш, скоро ще излезе под някаква форма това, но много е странно. Аз хем се насилвам да бъда уверена, хем на практика виждам защо трябва това да е така, хем поради някакви други причини, за които твърде много дълго трябва да говоря, но не си вярвам достатъчно. И виждам, че само ако съм си била повярвала малко повече, съм имала някакви много по-сериозни шансове. И въобще, значи това го казвам на всички, които ни гледат. Нещо, което установих за всички успешни хора, защото аз много чета такива книги за навиците на успешните хора, гледам клипчета, слушам подкасти и така нататък. Единственото общо между тях е, че те тръгват от абсолютно различен бекграунд. Някои имат нали, по двама родители, други са сираци, някои идват от заможно семейство, други идват от много бедно семейство. Някои са по-интелигентни, други имат по-ограничени ментални възможности. Въобще са от съвсем всякакви различни поприща. Но единственото общо между всички тях е, че много си вярват. Много вярват в своята идея, в своята кауза и в това, с което се занимават. Така че да, щях повече да си вярвам на твоята възраст. Сега ми каза, че днес си робил в архива. Да. И кой ти е най-любимия спомен от тинейджърските години? Ами, аз бях много запалена по танците, като бях тинейджърка и после, за съжаление, имах една контузия, която за някакви години ме накара да спра. А и сега отново съм на ниво начинаещ. Истината част и тогава съм била, само че ето в това отношение съм си вярвала много. И аз нямах клипчето от тогава, обаче една приятелка, която в момента е професионален танцор и тя е феноменална в това, което прави. Та ние са били на някакво състезание заедно и тя ме снимала как аз ходих на хип-хоп танци и се чувствах супер професионален танцор. А в същото време истината, че аз получавам някакви гърчове на сцената, само че с топ самочувствие. И това клипче ме прави много щастливо, защото ето, точно там съм тази прея, която е трябвало да бъда през цялото време. Минус таланта там, но нищо той се развива. Аз също много обожавам танците. Аз с това се занимавам. Наистина, да. Супер. От малко танцувам и в момента продължавам да танцувам. Тръгнах от хип-хоп, сега съм с леди стайл. Но да, и двете неща се съчетават и това наистина ми е любимото нещо, което правя. Да, това е жестоко изразно средство. Наистина, да. Просто... Ами аз някой ден ще се науча. Ти също така ми каза, че и се стараеш в социалните мрежи си по-искрена, mm-hmm. да си казваш всичко на твоите последователи. А кои са ти звездите, които ти следваш в Инстаграм? Аз следвам супер много хора в Инстаграм. Аз следвам над 1000 профила. Не са само личности, следвам и примерно музеи, брандове и така нататък. Но гледам, ако съм се сетила, да последвам всеки един артист, който наистина в момента слушам или по някакъв начин консумирам неговото творчество, ако не е музикант, или б, ако той прави нещо много умно в нашата сфера и има какво да извлека от него. И примерно, сещам се за такъв пример, следва Ариана Гранде, например, но тя пък дава много скъдни парченца на своите фенове
в социалните мрежи, но може би пък за това, когато даде нещо, е супер ценно и всички го чувстваме, сякаш, нали, ни е подарила нещо. Следвам в момента, много ми харесва UK поп певиците от новата вълна, как менажират своите социални мрежи. Следвам Мейбъл, Джорджа Смит, Махалия, Рай и да, и много ми харесва, защото при тях го има този тренд, който е точно обратното на всичките Кардашиан, фотошопирани и мега изляти инстаграм профили, които да, много са красиви, галят окото, но ето те правят не са истински. Те създават тия супер нереалистични стандарти, които евентуално могат да са, нали, минуса на социалните мрежи, могат да сдухват и да депресират и да ни свалят менталното здраве. А пък английските в момента там е много модерно, точно да си мега истинска и да се снимаме така, както си станала току-що. Да. И да, следващата снимка може да ти е супер направена, защото това също е част от твоя живот, но някакси да им даваш на хората да разберат, че ти си и това, и двете са окей. И всъщност няма как да си едното без другото. Да, това е така. Да. Много ти благодаря, че ми отдели това време и си поговорихме. Сега, ако може, се снимаме, защото имаме една рубрика Selfie с... Let's do it!